Васил Иванов Кунчев, Левски. Преди повече от век и половина българската земя роди Васил Левски. В малък дом, тишината на белите зидове и кълдърмения двор с чимшири минали детството и игрите на Васил, а Балканът го закърмил с сила и волност. Васил Иванов Кунчев, роден на 6 юли 1837 година в град Карлово. Първороден син на Иван Кунчев Иванов, Егина Караиванова Тахчева. Остава без баща още 14 годишен и е принуден да напусне училището, за да помага на майка си за прехраната на семейството. За да може да продължи образованието си, Васил Иванов дълги години слугува на войчо си Василий, отначало като послушник, а по-късно постриган за монах. Това му дава възможност, ходейки по селата, да опознае по-добре народната мъка и неволя. Войчото не изпълнява обещанията си да го изпрати да учи и Васил е принуден да изхвърли омразното му расо. Преминава в Сърбия, участва в легията на Георги Сава Раковски. Тук спечелва и името си Левски. По-късно става знаменосец в четата на Панайот Хитов. След това Васил Левски започва своята апостолска дейност. От село на село, от град на град, под най-различни имена той обикаля родината, основава комитети, организира народа за борба. Всички го посрещат с любов и уважение, слушат го в захлас и изпълняват неговите заръки. Но и врагът не спи. Той ходи по дивите му с една задача – да улови, да ликвидира апостола на свободата. През един хубав юнски ден в година 1871 из конашката порта излязоха в купом няколко заптиета. Пошушукаха си малко и тръгнаха в различни посоки. Един от тях бе Али Чалуш. Той се спря пред хана на Трайкович, огледа го изпитателно и понече да влезе вътре. Точно тогава едно заптие се зададе насреща му. Али Чалуш се спря и го изчака. Какво научи? Гледах, но такъв не намерих. Ама ти гледа ли добре? Запомни ли хубаво? Около 25 годишен, рус, сивок, мършър, среден на ръст, с черно сако. Иди в другия хан. Най-много гледай очите, сиви, много сиви. Разбрах, Али Чалуш. Този разговор между двамата заптии се отнасяше за Васил Левски, когото търсиха да уловят. По това време неустрашимият апостол бе дошъл от Пловдив в София под предлог, че е търговец на вълна, за да създава комитет. Рояци заптиета бяха пуснати за него. Али Чалуш, най-съобразителният от тях, ръководеше диренето и даваше нужните наставления на хората си, заедно с точното описание на лицето и облеклото на Левски. Дяконът се намираше в голяма опасност. Нито той, нито приятелите му подозираха, че е подушен и всички заптии го търсят. Острия поглед на Али Чалуш се втренчи в Илчовото кафене, което се намираше до Трайчовия хан. Той влезе вътре. В кафенето имаше 4 души. Един гост, българин, който пушеше на пейката. Илчо кафеджият, който точеше един бръснач, а пред огледалото чиракът му бръснаше друг един гост, обърнат гърбом към вратата, с руса коса и черно сако. Той беше Васил Левски. Мархаба, ефендиле, няма ли тук в хана Илчо един търговец, един такъв мършъв, рус, среден на ръст, около 25 годишен сивол? Не знам, Али Чалуш, аз в хана се не меся, не съм видял такъв. Този разговор бе чут и от другите в кафенето. Ръката на чирака затрепера, лицето му прежълтя от страх. Бедното момче знаеше, че бръсне Левски, но още повече се бе изменило лицето на едрия българин, който седеше на пейката. Той беше побелял като платно. Той беше господин Христо Ковачев, приятел на Левски, и сега виждаше, че дяконът е изгубен. Как си, Христо ефенди? Болен ли си бил? Бледен ми се виждаш. Ба, Али Чалуш. Да, не, от горещината е.
Момче, дръж хубаво бръсначе, че ще ме порежеш. Той е проклетник, чака да се свърши бръснането и хубаво да огледа дякона в лицето. Изгубен е, ще го познае, си мислеше Ковачев, но в тая критична минута той си спомни, че Аличелуш има една слабост. Обичаше да си попива. И пиеш една ракия, Аличелуш. В горещото време ракията разхлажда. Заповядайте. И му налива още, а онзи пие. Започва да му говори нещо тихо, а турчинът поглажда брада и се смее. Сега е времето дяконът да изфиряса без да го усетят, мислеше си Ковачев. Но той се слуша с видя, че Левски вместо да се изниже тихичко, обърна се с лице към турчина, изтърси се и взе да плаща на момчето. Аличелуш го погледна и очите им се срещнаха. Ковачев изтръпна, но бързо се окопити и рече: На здраве! Честито, че люби. След половин час Аличелуш си спомни мисията си и остави Ковачев, повлезе в кана, за да продължи диренето си и да огледа гостите. В същото време един дрипав селянин с чувал на гърба мина покрай Ковачев. Не сакаш да ми кюпиш кюмура, господин. Оно ефтино ти го дава. Левски! Нечем, скапо. Не сакаш, твоя воля, господин.